Не можа да видя хубаво. И... хоп! Браво! Булчето ще команда. Коронките. Коронката така. Така. Венчават се Божият раб Спас с Божията рабиня Йовка в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Спасе, айде целувай по-бързо булката, че бай редол вънка чака. Айде. Браво. Айде, че нямаме време. Излизайте. Айде, излизайте по-бързо, че нямаме много време. Айде. Мамо, дедо Радул гушна букета. Какво правиш, бе? Селянин такъв! Добре ли си? Добре съм. Гледайте си сватбата. Бързо. Маста. Погребение. Тамян, свещи, вино. Не обикалям ковчега. 230 лева. Какво нещо? Няма работа, изведнъж като тръгне. Уважаеми гости, да посрещнем с бурни аплодисменти младоженците Спас и Йовка Лютови. Пази кръста, Спасе! До вечера си ти трябва. Здрав кръст, здрава фамилия. Игри на гарче нещо? Горчиво! Матичко! Браво, Спасе, браво, Булка! Стъркала ти капля скоро на домина. Покой, подаш, Господи, усопшего раба Твоего и сотвори му вечная память, вечная память, вечная память. Моите съболезнования, Рангеле. Голям човек беше бай Радул. И голям приятел. Между другото, за този ковчег поне 1000 лева 100 стъргали. И с 2 гробни места те е набутал. Попе, какво говориш, бе? Не, бе. Ма що погребене съм имал, такъв ковчег не съм виждал. Да те е кеф така да се изтегнеш в него. Тишина, моля! Кумът ще говори. Скъпи гости, уважаеми приятели,
Драги младоженци, когато стане дума за брак, аз винаги си спомням думите на баща ми, който казва, че мъжът, когато се жени, трябва да избира. Или да бъде прав, или да бъде щастлив. Баща ми избра да бъде щастлив. То майка ми също е щастлива, но тя по принцип винаги е права. Това е тайната на успешния брак. Брат ми и младоженеца цял живот търси съкровище. И ето, че най-накрая той намери своето голямо съкровище – Йовка. Като гледам Йовка и смятам, че брат ми е бил прав да й предложи и щастлив, че не му е отказал. Здраве! Сега ако знаех, че брат ти е толкова готин, и щях него да направя младоженец. Тебе кум. Здраве! За младоженците! Да са живи и здрави! Момчета, хай. Миме, не плачи. Живота продължава. Толкова не е лукум, друго щеше да е. Стига, моля те. Той и нас това ни чака. Какво правиш, бе? За къде сте разбързал? Дай. Не. Я... За какво съм мислил? За монетата на Радул. Оказа се, че друга такава не е намирана до сега. Брат ми, ти си на твоята собствена сватба. Стига с това имане. Това са милиони! Милиони! Ако намеря имането, никога повече няма да се наложи да работим. Тихо, Йоко. Стига си седял, хайде ставай да танцуваме. Идвам. Давай! След много малко, само 2 приказки да кажа. Добре. Айде. Брат, толкова години минаха и още не си разбрал, че това са глупости. Слушай сега внимателно. Взимаш тая питка и тръгваш след мен. Къде отиваме? Спешно е, къде отиваме. Ще ни изпреварят. Давай. Бре, още не мога да повярвам. Заради един лукум. Спас му направи нещо, сигурен съм. То, нали, той Майкъл Джексън така умря. Доктора му направи нещо. Цялата им фамилия ще затрие. Татко, стига, моля те. Какво молите? Само се подиграва с нас. И монетата я няма. Спас я взел, сигурен съм. Ограбиха ни. Какво правим тук? Радул преди да умре ми каза къде е скрито имането. Кмета сигурно също знае. Хайде, питката, бързо! Бързо те, бързо! Това се спри се, пил ли си? Глупости, не съм близвал. Не го гроб. Хайде. Изгавриха се с паметта на баща ми. Обезчестиха ме! И мене ме обезчестиха. Мамо, стига, моля те. Аз съм властта! Те са никой! Така е, така е. Ще ги съсипя. Утре Йордан ще идва при мен в кметството. Всичко ще го направя. Се подигравате така с мен. Ще ми дигат сватба по време на погребението. Това е война! Ще играят те хоро върху гроба на баща ми.
Чак Фуро... Галабино! Благодаря ти, бай Радуле, за това, че ми каза. Ти ме направи много богат. Много богат ме направи. Ето. Бог да те прости. Сега аз на тебе не паметник. Аз мавзолей ще ти направя. Аз гробница ще ти направя с римски бюст отпред от бял мрамор. Тръгвам си. Ние сме вече много богати. Световно известни ще станем, брат ми. Какво правиш това брашно? Понеже той пръв е видял имането, сега трябва да го поръса с брашно, за да може проклятието на имането да остане тук при него. Чакай! Брат ми! Отиваме да копаем. Аз съм до тук. А сега дами канят. Спрете! Младоженецът го няма. И кумът го няма. Димо, ти ли си? Не, аз съм. Какво искаш? Моите съболезнования за дядо ти. Съжалявам. И аз съжалявам. Слез малко. По-тихо ще те чуят. Важно е, ела. Какво има? Утре си отивам. Тук всички са се побъркали. Не, че нещо се е променило. Разбира се, но... Исках да те видя за последно. Трябва да тръгвам. Знам, че сега не е подходящия момент и... мястото не е подходящо. А може би аз съм и най-неподходящия човек. Много си хубава. Просто иска да ти го кажа. Кой е най-богатият